Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в самоубийствения дебелак Sleeping Deeply. Точно така излезе нова версия на играта и аз я започвам. Преди да започва, обаче искам да ви съобщя, че в OZONBG в момента има Gaming Madness и може да намерите вашата любима игра или периферия, която искате да закупите с намаление до 70%. Освен това, ако използвате промокода PACTAGAME, ще получите допълнителни 3% отстъпка. А сега е време да започваме! Така, нашата любима бира! Зачуди се! Уоу! Екстра стронг! Мале, 90... Каква е тази бира, бе? 99% алкохол! What? Това е невиждано! Мале, извънземна бира! Олеле! И ние по някаква голяма случайност имаме такава. Що за чудо? Олеле, изпих я. А, не, само я отворих. Хайде, надигай! Мале... Какви ли ще бъдат новите нива? Не знам. Надявам се да бъдат интересни. Така, оп, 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 зашеметявани. Ау, потънахме. Оу! В океана ли съм? Аз съм пират! Който обаче е завързан за своето кресло. Оле, това е Сал. Октопод. Ау. Опита се да ме убие, обаче не му се получи. Изстреляме на някъде. И... Какво? Спадна му окото. Сериозно. Така. Ето, че вече съм жив. Предполагам, сега трябва да му върна окото по някакъв начин. Чакайте. Сега ще го измислим. Трябва преди това обаче да огледам картата. Аха, трябва да го кача ето там. Всъщност, другият вариант е с тази щипка да го хвана. За мое огромно съжаление не мога да го хвана и трябва да го бутам. Така че давайте да се захващаме. Оле, колко е гнусно. Да пипаш гигантско око. Не, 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 стой, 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 стой. Тръгна в обратна посока и. Тук обаче имаме проблем. Липсва ни малко парче. Чакай да. Аз съм забравил как се хващат нещата. Аха. Готово. Така. Без да го закачам. Това обаче дали ще стигне? За да го прехвърля от другата страна. Секунда. А какво трябва да направя с онази там гигантска топка? Олеле. Много са разпръснати нещата. Добре. Ами, ще опитам да избутам окото. Пък да видим какво ще се получи. Този трябва да започне да вижда, за да успее да ме убие. Знаете ли какво? По-скоро аз трябва да хвана с щипката окото, защото няма как да го избутам натам. Така. Значи. Това е просто за мен да си скоча натам. Аз имам ли дабл джъмп? Ноу. Оле, не мале. Ужас. Така. Само трябва да видя как да се кача в този кран или там каквото е. Ето там. Добре, видяхме го. Трябва да застане точно на този хикс. Оле, не, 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 стой, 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 стой. Момче, трябва да застанеш тук. Спри да се търкаш! Трябва да го заклеща по някакъв начин. Не, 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 не. Ах ти гадно шибано око голямо. Их бе. Добре, има хиляди пипала, не може ли просто да му го бутна в пипалата? Застана. Супер. Така. Ето от тук сега. Качвам се. Кое от двете обаче трябва да използвам? Може би това? Хвани го! Добре. Хванахме окото.
Чакайте сега да го оставим тук. Точно над това ли е? На мен малко не ми се струва, че е точно над него, обаче ще пусна да видим какво ще се случи. Още първото ниво е направено доста по-интересно от предният път. Така, пускаме. О, прекрасно. Пасна си. Това прилича на огромно извънземно. Така. Обстановката е доста по-напрегната от преди. Това тук какво е? Прилича ми на... Това е наградата, дето мога да си взема Space to Jump. Да, знам как се скача. О, забравих, че мога да се катери и постелите мъничко. Тъй! Идваме тук, тази вода да не ме отнесе. И... Дръж си окото! О! Сега ще ме обичаш вечно, така ли? Я да видим. Дали ще ми изяде? Чакайте да му се блъсна. Ноп. Така, сетих се какво трябва да направим сега. В момента той ме обича. Аз обаче трябва да взема ето този камък, да го цапардосам по главата, ще го ядосам и тогава вече 100% ще си замина от този свят. Ох, тази скала поне не се търкаля толкова, колкото онова кръгло око. Стой. Ех бе. Оп. Съвсем мъничко натам трябва да го бутна още. Прекрасно. Идеално. Сега да вземем отново крана. Преди това обаче трябва да се кача, за да го сложа да бъде готов, че така просто ще го хвърля и нищо няма да направя. Така. Зареждаме. Сега отиваме при крана. Надявам се да мога още от тук да се кача, да не се налага да заобикам. Да, би трябвало да мога. Хоп. Айде бе! Бум! И готово. Хващаме лошчето. Въртим. Чакайте да не го блъсна. Хващаме го. Прекрасно. Сега да го оставим катапулта. Бум! Опа! Готови сме. И е време да го ядосаме. Така, ето че сме тук. И 3, 2, 1. Let's go! Бум! Край. Започва се. Фрас. Айде оцели ме, бе. Не може да му оцели. Ау. Разплокаме. Опала! И отново сме тук. С нови мисии обаче. Следващата мисия е свързана с някаква кола. Това малко ми прилича на друга планета, но сега ще видим. Така. Оказах се насред пустиня с кола, която не може да потегли. Това радио мога ли да го включа? Оле-ле! Аба, аз почти обърнах колата. О! Двигател! Чакайте да го взема, надявам се колата да тръгне. Опаля, май тръгна. Уху! Добре! Къде трябва да отида? Пред мен има нещо високо. Нека видим какво е. Оле-ле! Ама това е доста далеч обаче, не е толкова близо. Интересно ми обаче какво трябва да направя. Просто трябва да се ударя. Това са едни шибани... Какво? Ето че стигнахме до още една кула. Със същите шипове. Надявам се тази поне да не се скрие, защото ще стане много лошо. И не знам какво да правя вече. Така, не! О! Тук обаче има нещо. Нека видя какво е. Така.
От такова падане не умрях ли, бе? Така. Ого. Ето, че има ръчка. Тази ръчка ще ми отвори вратата. Уоу! Така. Предполагам, че ще трябва това. Защо паднах, бе? Ох, демит. Добре. Това няма да бъде толкова лесно. Но... Тъй, направи го за сега. Хоп, хоп. Те се мърдат. И то се мърдат много гадничко. Но ми харесва как е направено. Това е истинско приключение. Чакай малко, аз за това ли се борех? Да взема тъпата статуетка. Как да накарам тази там голямата простотия да се покаже? Аз си мислех, че за това съм дошъл тук. Оф. Демит. Чакайте. Я да видим. Неп. По всичко личи, че тук няма как това да го вдигна нагоре. Туалетна, пази се! Оле-ле! Получих и ачивмент за унищожаване на туалетна. Това е гениално! Ето, че се доближавам до още една такава кула. Не знам това дали беше предната или не. Но тук отново имаме капак, който ще отворя и се надявам този път да успея да се самоубия. Така. Оле-ле! Тук дори няма ръчка. О, тия се движат обаче. Предните седяха на едно място, а тези се движат. Така. Алелуя! Хоп! Хоп! Мале, тук има кокали. Така, тези поне, ах, леко се поклащат и те. Така, о, мислих си, че не мога да минам през веригите. Така, има някакъв двигател, но няма как да стигнем до него преди да минем от тук. Danger! Аз обичам опасностите. Отваряй се врата! Да видим! Ох, паднах. Темит, бе. Тук пък няма стълба и трябва се връщам. Това обаче ще бъде малко по-трудно или не. Чакайте да го изчакаме. Леко се поклаща. То пък много леко, бе. Ах ти. Добре, скачам доста дълго, така че нямаме проблем. Дърпаме тази ръчка. Отваряй се. Това се оказа по-дълго, отколкото очаквах. Мислех, че ще свърша много по-бързо. Оле-ле, погледнете само колко е дълго насам. А, ето го края. Всъщност не е толкова край. Уоу, как го изкачих, бе? Направо насам. Не, не мога. Трябва да активирам ръчката. Паднах! Да му се не види, това се хлъзна. И го залюшках доста силничко. Хоп! Дърпаме! И... Алелуя! Ето, че стигнах до този двигател, който сега трябва да изнеса нагоре. И... не знам какво му е по-различното от моя. Може би моя кара самите стени. Чакай, бе. А, трябва да мина от другата страна. Викам сега, па кой ми затвори пътя от тук? Така. Ох, паднах. Бе. Да му се не види. Къде си, бе, кола? Чай сега. Как да го сменим? А, трябва да го сло... What? Сложихме турбомод. Така ли? И сега трябва просто да се засиля толкова много, че самата кула да няма време да реагира и да се размажа. Така. Оп, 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 не! Отново не се получи. What? Ще трябва да сляза за трети път. Така. Барабум, барабенг. И ето, че сме тук. Нека видим сега. Оооо! Това е доста лесничко. Така, мерси за новото двигателче. Даже по пътя ще се върна.
Ех, паднах. Няма значение. Към... Къде ли обаче ще го сложа, бе? Къде може... Оле-ле, мале. Кола с три двигателя. Такъв звяр до сега не съм карал. Да го задвижим. Уху! Аз летя! Сега ще се размажа! С колко ли километра карам? Нямам идея. Но това нещо се доближава толкова бързо, че... Ау! Катастрофата е факт! Размазах се като балон, пуснат от 10-я етаж. Ето на това заприличах. Просто едно голямо разплёкано нещо. Така, ами... Виждате, ще има още доста нива от тази игра, така че до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да очаквате следващите нива с голямо нетърпение. Ако е така, може да харесате това видео, да оставите в един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и вече ли бяхте. Бай-бай!